Здравейте всички! Започва нашето коледно обучение Вълшебства по Коледа. Аз съм Стоянка Филина и съм ментор по вълшебства. Затова днес с вас ще вълшебстваме и ще ви разкрия моя начин, по който аз създавам вълшебствата, защото знаете, че с мен вълшебствата се създават, а желанията се изпълняват, като ще работим върху изпълнение на вашите желания, разбира се. Целта на това обучение е да ви разкрия моят начин, по който аз създавам вълшебствата в своя живот, като използвам магията на Коледа, на този празничен сезон, защото през декември това е най-вълшебното време от годината. Декември е месецът изпълнен с много вълшебства и през другите месеци се създават вълшебства, но през декември е особено празнично, защото сме в очакване на коледното чудо. Така че ние ще използваме и този празничен сезон и съответно, разбира се, и моите малки тайни, които ще разкрия с вас. Това е първата част от обучението, която е абсолютно безплатна. За следващите части от обучението, съответно, разбира се, трябва да заплатите. Всеки сам ще реши и ще прецени дали иска да продължи. А ние с вас за задача имаме днес да разкрием тайната на вълшебството и да ни стане ясно дали наистина вълшебствате или сте забравили това изкуство, защото във всеки един от нас има малък вълшебник. И сега искам да си спомните като дете как сте вълшебствали, защото за нас, когато сме деца, няма невъзможни неща. Можете ли да си спомните вашите игри или въображение, което сте имали на такова високо ниво, че вие сте разрешавали всеки един казус, разбира се по-детски, с детско съзнание, но вие сте намерили решение. Спомням си, с моите приятели играехме на магазин и нямахме пари. Но ние тогава намерихме решение. Събрахме листа и това бяха нашите пари, с които ние оперирахме и продавахме и разпродавахме най-различни вещи и така играта вървеше наистина вълшебно. Така че сигурно имате и вие такива моменти, спомнете си, помислете си от вашето детство, когато сте намирали решение за всичко това. По-късно обаче, когато вече порастваме и ставаме възрастни хора, разбираме, че всъщност това е само детска игра и че в света на възрастните нещата не стоят точно по този начин. Но който не е изгубил връзка със своето вътрешно дете, продължава да вълшебства и да създава вълшебствата в своя живот. Ако не откривате вълшебства във вашия живот, това означава, че вие сте прекъснали връзката с вашето вътрешно дете, изоставили сте го някъде и ние с вас именно имаме за задача да си възвърнете тази връзка, да се свържете с вашето вътрешно дете. А ако не сте забравили да вълшебствате като мен, например, то това означава, че вие ще създадете вашата коледна магия, ще усилите вашата енергия и ще вълшебствате още повече с лекота и удоволствие, така че вярвам, че на всеки може да помогне това мое коледно обучение. И сега искам от вас да си помислите за последното вълшебство, което се е случило през изминалите 7 часа или през изминалите 7 дни. Помислете си какво вълшебство се е случило във вашия живот. Даже може да вземете един дневник, една тетрадка или листи хартия, както вие решите. Може да си купите специално за това обучение нов дневник, нова тетрадка, както вие решите, нов химикал дори. Те ще бъдат вашите вълшебни инструменти и да запишете вълшебствата и чудесата, които сте почувствали през изминалите 7 часа, през изминалите 7 дни и тези, които искате да ви се получат, да ви се сбъднат, да се случат във вашия живот. И сега е момента да помислите за това нещо. Ако не откривате вълшебства във вашия живот, това означава, че вие със сигурност сте прекъснали връзката с вашето вътрешно дете, просто сте го изоставили някъде. А то купне да създава вълшебства, да създава магия с вас, то купне да играе, особено през празничния сезон, през декември и когато наистина така у нас се събужда това усещане за очакване на коледното чудо. Сигурна съм, че го има у всеки един от вас. След като попадате на мой канал или сте тук абонирани
или под някаква причина намирате това видео. Сигурна съм, че нищо не е случайно. Знам, че Вселената работи по този начин, тъй като енергията привлича енергия и аз, ако съм привлякла вашето внимание, то със сигурност има какво да научите от мен, какво да чуете. И така, значи вярвам, че до този момент сте си помислили за вашите вълшебства, дали сте ги открили, дали не сте, или тепърва ще ги откривате, това вече зависи от вас. Но за всеки има вълшебство и всеки може да бъде вълшебник и да създава своя вълшебен живот. В това съм убедена, видяла съм го в моя живот, в живота на моите клиенти, на моите близки, на моите познати. Така че, скъпи приятели, нашата задача е да си възвърнем усещането за вълшебство и по един съвсем така лек начин да създаваме вълшебното в своя живот, за да може животът ни да бъде вълшебен и ние да се радваме на този вълшебен живот, защото всеки заслужава да живее живота на своите мечти. Това, което обаче искам да дефинирате за себе си е какво е вълшебството, защото това е много ясно намерение, тъй като когато изразим ясното си намерение към Вселената, ние ще го получим. Така че нека всеки един от вас да запише в своя дневник, тетрадка или там листи, където сте решили, какво е вълшебството за вас, какво разбирате под вълшебство, защото за всеки един ще бъде различно. Вълшебство може да бъде лесен начин, по който да сбъдвате своите желания. Вълшебство може да бъде нещо неочаквано като изненада, което искате да получите от Вселената, което смятате, че няма да се получи. Вълшебство може да бъде това, че вие попадате на това видео. Това също е вълшебство. Всеки сам за себе си нека дефинира какво е вълшебството и от тук нататък вече ще знаете какво ще очаквате от Вселената. И сега ми се иска да направим една практика, за да събудим чудото у вас, за да ви свържат с вашето вътрешно дете, дори и да не сте прекъснали връзката с него. Нека да усилим тази връзка, нека да събудим чудото у вас, за да може по този начин ние да събудим все повече и повече вълшебство във вашия живот, тъй като ще изменим енергията, ще изменим и вашата нагласа и съответно знаете, че енергията привлича това, което излъчвате, т.е. това, което излъчвате, това ще дойде и към вас. Вие ще привлечете вашите вълшебства. И сега е време да започнем с нашата практика, която е именно свързана с събуждане на чудото у вас. Ще пусна и малко музика даже. И това, което искам от вас е да се настанете удобно, може да легнете, може да седнете, както решите, и да затворите очи. Да затворите очи, да направите едно дълбоко вдишване и плавно издишване. И с всяко издишване да си представите, че вие всъщност се потапяте в енергията на вълшебствата и на магията и отпускате своето тяло. Усетете как отпускате и още един път направете едно вдишване и плавно издишване. И усетете как тялото ви се отпуска в една прекрасна атмосфера, свързана с много вълшебства и с много чудеса. И сега пред вас си представете, че се появява една вратичка, един портал. Един портал, който ви приканва да преминете през него. Направете стъпка и влезте вътре. И вижте колко е приказно, колко е вълшебно, защото това е една нова реалност, в която вие попадате. Една нова реалност, която ви кара да се чувствате в света на вълшебствата и да се чудите защо преди не сте отишли там. И как така се случват тези вълшебства, как така се случва цялата тази магия, която вие усещате именно в този момент. И в този момент усетете, че това е света на вашето вътрешно дете, което ви подава ръка и ви кани да влезете в неговия свят, защото този свят е изпълнен с магия, скъпи приятели. И вижте колко много чудеса има в този свят. Вашето вътрешно дете иска да ви ги разкрие. И когато вие влезете в тази магия, когато влезете в това пространство, усетете колко много бихте искали да бъдете там. Колко е хубаво да бъдете там. Усетете какви цветове има в това пространство. И
не се опитвайте да насилвате нещата, да поставяте нови светлини или нови картини. Просто се оставете на потока и позволете на вашето въображение да ви покаже това пространство. И в този свят, в който се появява вашето вътрешно дете и ви показва света на чудесата, света на магията, то ви поглежда и ви казва, че всъщност това е неговият свят. И ви пита, какво чудо искаш да сътвориш с мен? Кое е чудото, което искаш да получиш в твоя живот? Помислете си, кое е чудото, което искате да получите в този момент. И това наистина ще бъде доста интересен въпрос за повечето от вас. Просто оставете картината, първата мисъл, която ще се яви във вашето съзнание. Това е чудото, което искате да видите. Това е чудото, което искате да получите от Вселената. Вашето съзнание ви го подсказва. И сега си представете, че между вас и вашето вътрешно дете се появява една сфера светлина. Златиста светлина, която свети много ярко. И това всъщност е искрата на чудото, защото вие я създадохте заедно с вашето вътрешно дете и можете да поставите длани около нея, може да я докоснете, да я усетите, да усетите тази топлина, тази мекота, която има в тази сфера светлина и усетете как тя се разширява, как тя вибрира и кажете, позволявам на чудото да се събуди у мен. Позволявам на чудесата и вълшебствата да навлезат в моя живот. Каня ги сега. Аз ги заслужавам. Аз ги искам. Аз ги търся. Сега, в този момент. И наблюдавайте как светлината се влива едновременно и във вас, и във вашето вътрешно дете. И вижте как то става още по-щастливо от това, че вие взаимодействате с него. Вижте вие как се променяте, защото именно тази промяна ще създаде новото чудо във вашия живот, защото вашето вътрешно дете ще ви помогне наистина да създадете тази вълшебна магия във вашия живот. И вижте как вашето дете в този момент ви подава някакъв предмет, нещо, което е важно, значимо е за него и то ви го дава. И усетете какво е това. То може да бъде страст или някаква емоция, която вие сте смятали, че до този момент не сте изпитвали, а може да бъде и някаква материална вещ, може да бъде свързано с смелост, може да бъде свързано с лекота, може да бъде свързано с някаква игра, може да бъде свързано с някаква детска играчка, ваша любима от детството. Вижте какъв е този символ, който ви дава вашето вътрешно дете и го запазете това във вашето съзнание, защото това именно ще ви помогне. Това е вашият вълшебен инструмент, чрез който вие ще създавате чудесата във вашия живот, с който вие ще вълшебствате. Какъв е този предмет и какво ви напомня този предмет? И когато сте готови, можете да благодарите на вашето вътрешно дете за това, че ви даде този предмет и за това, че винаги ще имате чудеса във вашия живот, защото вие ще вълшебствате чрез този предмет или чрез тази емоция, с това усещане, което вие придобихте от срещата си с вашето вътрешно дете. Хубаво би било сега да прегърнете вашето вътрешно дете, може да го помилвате по главичката, може да го целунете, то е част от вас, то е толкова мило, толкова добро, толкова кротко и толкова игриво и толкова благоразположено към вас, че иска да ви помага да вълшебствате. И вижте как порталът или вратичката зад вас започва да ви приканва, че вие трябва да се върнете обратно. И вие тръгвате, напускате това пространство, може би с малко нежелание, защото ви се иска да останете в този магичен свят, но с убеждението, че вие запалихте искрата на чудото, че то вече е във вас, че вие вече сте вълшебници и можете наистина да създавате вълшебствата и чудесата. И
когато сте готови, когато вече напускате този портал и излизате през вратата, можете да се върнете тук и сега, вече в реалността. И очаквам вашите коментари под видеото за това как сте се почувствали от тази практика и успях ли да събудя коледното чудо или изобщо вълшебстването у вас. Защо искрата на чудото по-скоро и желанието за коледно чудо. И очаквам вашите коментари. Ако не се получи от първия път, не се отчаивайте. Направете практиката няколко пъти. Въпросът е да събудите тази искра при връзката с вашето вътрешно дете, при срещата с него и да видите какво ще ви даде, защото това ще ви бъде необходимо да вълшебствате и да създавате чудесата в вашия живот. Вярвам, че практиката е била изключително полезна за вас и ви дава така доста усещания, различни усещания, вътрешно вдъхновение, така творческа искра, чувство за магнетичност, може да ви даде за игривост, за способността да виждате красотата, смисъла в малките неща. Може да сте емоционално презаредени. И сега искам от вас да ви дам един допълнителен ритуал, с който можете да сбъднете ваше желание. Това е един бонус от мен и това е една моя любима практика, която правя по Коледа. На едно малко листче може да си напишете вашето желание. Желанието трябва да бъде в сегашно време, да бъде лично за вас и да бъде само с положителни думи. Напишете си желанието и съответно може да сложите и срок на изпълнение. Не бързайте, не препускайте нещата, не бъдете така агресивни, че едва ли не утре трябва да се случи. Просто дайте време на Вселената да го изпълни. Защо поставяме срок? За Вселената няма значение времето, за нас хората има, за Вселената е важно каква емоция вие ще изпратите при написване на вашето желание. Но все пак за нас хората е важно да поставим някакъв срок. Така че ако искате, дайте примерно там 6 месеца, 1 година, нали, желанието да се сбъдне. Напишете си срок и можете да сложите това листче на коледното дръвче или да го сложите някъде свито около някаква играчка от коледната елха. Вие ще решите, но там да бъде с доверие към Вселената. Изключително доверие към Вселената, че това, което искате да се случи, ще се случи. Значи не започваме с убежденията, негативните, че няма да се получи, то толкова време измина, защо не се сбъдва, това не работи и така нататък. Не. С абсолютно доверие към Вселената, че това, което искате, ще се случи или ще се случи още по-добро за вас. Вселената е една прекрасна наша майка и тя винаги изпълнява нашите желания, но когато те са в наша полза, когато са загадани правилно и когато не вредят нито на нас, нито на хората около нас. Така че, ако изпратите вашето желание с доверие към Вселената, аз ви го гарантирам, че то ще се сбъдне. Особено след като ви споделям аз този ритуал, вие знаете, че с мен желанията се изпълняват, а видяхте, че и вълшебствата могат да се създават. Днес вълшебствахме с вас, така че това е първата част от нашето коледно обучение Вълшебства по Коледа. Ако желаете да продължите по-нататък, информация ще намерите под видеото, как да се свържете с мен или да разгледате самото обучение, да видите цената. Тя в момента е промоционална, така че заповядайте. Има как да ви помогна и как да създавате вълшебствата и чудесата във вашия живот. Благодаря ви в днешния ден, че бяхме заедно и ви пожелавам все повече и повече вълшебства във вашия живот. Радвам се, че сме заедно. Изпращам ви мир, любов, хармония, светлина. Очаквам ви и в следващото видео и в продължението на моето коледно обучение Вълшебство по Коледа. Ще се радвам отново да сме заедно. А сега ви пожелавам един прекрасен ден и него със сигурност заслужавате. До скоро!